Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Цветанов, разбира се, че ръководството на групата и на партията, господин Карадайъ, уведоми групата за това, което се е случило на Председателски съвет. Но позволете да попитаме, понеже казвате, че трябва да има нормалност в приемането и продължаването, приемането на този закон, продължаването на работата по него, да ми кажете кое е нормално в този закон. Колко точно доклада направихме по него? Ако и вашето предложение ли, което подкрепихме, господин Цонев, малко по-рано днес е ненормално? Моето предложение го отложихте, госпожо председател. Напротив, гласувахме го сутринта. Не, отложихте го вчера. Тази сутрин го гласувахме. Да, знае, че сте го гласували тази сутрин. Но беше направено както е по процедурата. Но аз питам колко текста влязаха допълнително. Прилича ли кодекса, който ще излезе? Да, ще ви кажа коя е процедурата. Мотивите казвам в момента. Моето време тече, не вашето. Имам 2 минути. Ако сравним това, което ще излезе днес с доклада, който влезе за второ четене, повярвайте ми, половината е различна. Къде ги има тези процедури? В кой правилник? Така че няма нищо нормално. Нормална е реакцията, която чувате в момента. На ненормално приемане на закони, ненормална е реакцията. Какво предлагате? Господин Кирил...